Тази седмица няма да бъде обикновена. На 17 февруари имаме новолуние, което е първото за 2026 година слънчево затъмнение в сидералния знак Водолей. С него се отваря коридорът между затъмненията до 3 март. Това е период за стратегически решения, не за огнен импулс. Във Водолей са Слънце, Луна, Марс, Венера и Северният лунен възел. Темите са нова посока, среда и екипи, онлайн проекти и повече свобода в партньорствата. Юпитер е ретрограден и ни кара да преразгледаме своите планови идеи. Попитай се, това, което правя сега, дали ще има смисъл след 2 години? В края на седмицата Сатурн и Нептун се срещат в Риби. Финансите и сигурността изискват реализъм, а мечтите – структура. С това новолуние започва и китайската нова година на огненият кон. Тя носи ускорение, амбиция и желание за повече независимост, но и риск от прибързани решения. Водолей и огненият кон искат свобода, а затъмнението ни пита каква е цената на избора ти в дългосрочен план. Това не е момент за драма, а за зряла стратегия и смела визия за напред. Коридорът между затъмненията ще ни даде знаци от Вселената, но ако сме непрекъснато в действие, е възможно да ги пропуснем. Огледай се, какви знаци ти праща Вселената точно сега? Напиши ми в коментар, дори само с една дума. А ако искаш да разбереш какво отключва това затъмнение за развой през цялата 2026 година, пиши ми за лична консултация. До скоро!